Здравейте, аз съм Калин Манолов, а това е поредицата «Какво би казала Айн Ранд за доверието в политиците?» Част от проект на Института за свободен капитализъм, а това за изграждане на онлайн платформа за обучение в философията на Айн Ранд. В миналото видео ви говорих за морала в политиката и как той би изглеждал в България, днес според Айн Ранд. Днес ще ви говоря за доверието в политиците. Какво мисля аз и какво би казала Айн Ранд за това? Вероятно се досещате, че в мненията ни няма да има особена разлика. Имам един добър приятел, Кен Скулан, автор на преведения на повече от 35 езика бестселър «Приключенията на Джонатан Гъливер в света на свободната пазарна икономика». Издал съм тази книга и на български. Кен обикновено пита студентите си три неща. Вярвате ли в кампанийните обещания на политиците? Кой има по-добър шанс да спечели избори, един честен или един нечестен политик и дали моралните стандарти на политиците са по-високи от вашите собствени. Винаги получава едни и същи отговори. На политиците не може да се вярва, политиката фаворизира нечестните и моралните стандарти на политиците обикновено са по-ниски, отколкото тези на обществото. Подозирам, че всеки българин би отговорил така. Защо тогава, след като попитате същите хора дали имат доверие в правителството и дали това правителство може да направи поведението на обществото по-морално, повечето от тях казват да. Това е политическа шизофрения, според мен, заболяване на здравия разум. Няма друга диагноза за подобна липса на връзка между това, което повечето хора мислят за правителството и това, което мислят за политиците, които съставят това правителство. За тази шизофрения трябва да благодарим според мен на правителствената пропаганда. Чрез училища, медии, призиви за патриотизъм, които приравняват лоялността към страната с лоялността към тези, които я управляват. Погрешно, разбира се. Видяхме го и през ноември. Обиждан, унижаван, бих казал идеологически малтретиран, гласоподавателя не изневери на дълга, който мисли, че има към власт имащите. И този път се строи пред избирателната урна, даже го задължиха и гласува. Точно както една унизена и малтретирана съпруга пълзи обратно към своя насилник в едно безкрайно упражнение на самобичуване. Очевидно сме още много хипнотизирани от идеята, че правителството е вид божество, което присъства навсякъде, знае всичко, може всичко. А какво всъщност е правителството? В своето есе «Същността на правителството» Айн Ранд дава една проста дефиниция. Цитирам. Правителството е институция, натварена със задачата да защитава нашите права съгласно обективен набор от правила. Такова правителство не дава привилегия на когато и да било. Но правителствата по правило не защитават нашите права, нито фундаменталното правото на живот, нито проистичащите от него на свобода и собственост, които наистина съвсем логически са следствие от правото на живот. Все пак не може без правителство, докато има лоши хора, винаги ще е нужен някой, който да защити добрите от лошите. Именно това обуславя нуждата от подходящо правителство и нуждата от това ние да му делегираме монопол върху насилието, за да се разправя с лошите. Какво обаче означава подходящо правителство? Означава достатъчно силно, за да защитава правата ни, но не прекалено силно, за да ги нарушава. Проблемът е, че практически всеки политик, дали управлява ли в опозиция, няма значение, нарушава нашите индивидуални права. Най-малкото, защото не разбира същността им. Концепцията за индивидуалните права, която е в основата на всяко свободно общество, е органично чужда на българските политици. Всъщност, всяка идеологическа концепция им е чужда. Българските политици бягат панически от идеологията, а бягството им, както стана дума и в миналото видео, е обусловено от липсата на ценности и морал. Политиците ни нямат идеология, защото нямат морал и ценности и обратното. На какво основание тогава претендират да ни управляват? На основание на демокрацията. На факта, че непрекъснато ги избираме сами. Пак да ви припомня сравнението си с гласоподавателя и унизената съпруга.
И да ви припомня също, че съвсем скоро отново упражнихме основния си граждански дълг, който по принцип е правилно, ни го вмениха като задължение. Защото сме започнали да вярвам повече на политиците ли го направихме? Съвсем не. Доверието ни в тях е достигнало най-ниската си точка за всички времена. Но никой не смее да критикува демократичната система. Системата като такава, демокрацията като такава. Никой не я вини за проблемите, които предизвиква и дори не смее да каже, че тя може да бъде и погрешна включително в основата си. Демокрацията се е превърнала в религия, една модерна светска религия, държавата е нейния бог, политиците са нейните жреци, а изборите – нейните съкровени тайнства. И всички са убедени, че богът държава върши добрините си напълно безкорисно, че само пази обществения интерес, не иска нищо в замяна, раздава безплатно хляб, риба и други блага на всеки, който пожелава, и пак остават, както в Библията пише, кошове с трохи. Трохи хляб може и да остават, но не остава троха доверие. Няма и как да остава, след като всички партии в България се превърнаха в институции над закона, които си присвоиха колективното право безнаказано да лъжат и крадат. Превърнаха се в легализирана форма на организираната престъпност, от която се финансират. Съотношението между политици на избори и нещата, които те се стремят да направят чрез тези избори, всъщност деградира до надпревара за лично облагодетелстване от властта. Точно това трябва да се промени, ако искаме да спрем икономическия упадък и моралната деградация на обществото, които всички констатираме. И ще се промени, аз лично поне съм сигурен в това, настоящата политическа криза, която се задълбочава, която се създаде след последните президентски избори през ноември, е една от потенциалните възможности за опит да се създаде реална, неманипулирана алтернатива на сега съществуващите и много изхабени политически играчи. Още по-голяма възможност за проява на гражданска активност би била ситуация, в която сериозно се дебатира свикването на Велико народно събрание и написването на нова конституция на България. Участието на гражданите в подобни усилия обаче не трябва да е съпроводено с някакво самопожертвователно усилие. Никой привърженик на идеите на Айн Ранд няма да ви посъветва да жертвате другите за себе си или себе си за другите. Но всеки свободен човек ще ви каже, че трябва да вярвате в това, за което се борите. Трябва идеите да са важни за вас и за вашия живот, иначе не си струват усилията. И още по-важно, макар че напълно основателно нямаме никакво доверие в политиците, алтернативите, които се опитваме като граждани да създаваме на същите тия политици, не е нужно да бъдат нито идеологически, нито партийни. Гражданското ни усилие, според мен, ще бъде много по-автентично и вероятно и по-ефикасно, ако е концентрирано върху една единствена, конкретна, ясно очертана цел, по която могат да постигат съгласие хора с различни възгледи. За да избегнем изкушението да припишем своите възгледи на всички останали или да ги използваме, за да постигнем някаква скрита идеологическа цел. В това партиите и политиците са много по-добри от нас, и няма нужда да влизаме в тяхното поле. Ще ни победят на него. Трябва да се преборим не за властта, а за гражданския контрол върху властта. Защото проверката е висша форма на доверие. Това със сигурност не е мисъл на Айн Ранд, но пък и политиците са последното, което българските политици са, да са рандианци.